клевет в името на Господ Исус Христос. За Моисей се казва, че той предпочита да страда с Божиите хора, вместо да се наслаждава за кратко време на греха. Божието Слово показва, че има наслада в греха, кратковременна наслада. Но Божието Слово не ни казва, че има наслада само в греха. В Псалом 16, 11 стих четем: в Твоето присъствие, Боже, има пълнота от радост и отдясно на Тебе всякога веселие. Думата веселие също може да се преведе удоволствие или приятност. В Твоето присъствие, Боже, има пълнота от радост и отдясно на Тебе удоволствие за винаги. Веселие всякога. 1 Тимотей 6 глава 17 стих казва: живия Бог ни дава всички неща, богато и изобилно, за да се наслаждаваме. И така, в кое има повече наслада? Да служиш на Бога или да служиш на дявола? Кой може да ти достави по-голямо удоволствие в живота? Кой може да те удовлетвори истински? Бог или дявола? Правдата или греха? Ако Бог не можеше да ни достави повече удоволствие, отколкото дявола, тогава не би имал смисъл ние да следваме Бога. По-добре щеше да бъде да следваме дявола, защото дявол е по-добър възнаградител. Но това не е вярно. Бог е много по-голям, много по-велик, много по-превъзходен от дявола във всяко едно отношение. И правдата е оригинала, а греха е фалшификат. Така че не може един фалшификат да ти достави повече радост и удоволствие и наслада, отколкото оригинала. Правдата е, която ни доставя истинско удоволствие, истинска наслада и ни прави да живеем живота с хъс, с густо, с мотивация, да сме стимулирани, да сме мотивирани. И самата идея човек да преживява радост или екстаз идва от самия Бог. Дявол е фалшификатор, Бог е който е оригинатора, който произвежда и инициатор на оригиналните неща. Бог е оригиналът. Затова аз нямам никакъв интерес и никаква мотивация към удоволствията на дявола. Те са временни и те носят смърт. И като служа на Бога и се покланям на Бога и живея за Бога, аз преживявам удоволствие, екстаз и удовлетворение, което е несравнимо, което надминава абсолютно всичко, което света, грешния свят може да предложи. Разбери това нещо, че Бог превъзхожда дявола във всяко отношение и като се посветиш на Бога, ти няма да загубиш радостта и веселието в живота, а напротив ще преживяваш пълнота от радост, пълнота от веселие, пълнота от удовлетворение. И това ще ти го кажат множество християни по целия свят, светиите на Бога, които от опит са познали, че Господ е благ и че е възнаграждаващо и удовлетворяващо да му се покланяш, да му служиш и да вършиш Неговата воля. Бог е по-голям от дявола.